И здравейте хора, аз отново съм тук, Емил Беке. Както виждате, вече качих седма арена, точно преди малко. И реших да снимам един клип на Clash Royale. Малко битки, 2 в 2. Както виждате, и тая оферта е тук за 1200 джема, 10 000 голд и супер мечка от седма арена. Когато в 5:30 ще направя пак клип, където купуваме и това и отваряме супер меджика от 6. Хора, стига толкова приказки, да започваме. Приятно гледане и харесайте клипа и се абонирайте за канала ми. Да, започваме. Чакайте малко и почваме 2 в 2. Хора, не знам какво друго да ви кажа. Днес дигнах седма арена, паднаха ми се елит барберените. Вчера дори с паркито, ето я и нея. Приятелю, доста избързваш. Хора, ако при вас ви лаги или нещо с това не е добре картинката, не ме винете. Така е направен клипа. Това е програмата, по-точно от телефона ми, хора. Не знам защо така. Ако не е хубава картината или ако е замъглено, не от мен, не ме винете. Както виждате, не съм доста добър на играта, не се хваля. Нашият се казва Мехмед 53. 2 хикса и Мехмед 53. Мехмед, как играеш, Мехмед? Изобщо не ми помагаш. Мехмедчо. Мехмедчо, ще пусна и елитките. 4 елит барберия на хора. Както виждате, ще взема доста демидж. Станаха си 2. И то неговите. Другата кола, не знам, що ги клонира този. Изобщо не беше добре да ги клонира. Не знам сега. От тази страна ще пусна Baby Dragon. А от дясната може да не пускам. Давай. О, ес! Хора, и ни взехме другата кола. Що пусна гоблин барела там? Че има и тъпанари, ма. Хора. Тук. Хора, не знам какво да пусна вече. Тоест пък къде пусна елит барберианите? На уизърче. Но хора, със сигурност играта е наша. Както виждате. Не знам, що го клонира. Тия глупаци. Хора, ако бях пуснал по-рано копрайтера, щяхме да вземем колата, но кара и няма значение, нищо от това. Я да видим кой е написал The Gamer BG. Кой е онлайн ехо? Чакайте да пишем. Дай не. Ето български сега. Аз съм. Що ли такое онлайн, хора, ясно. Както виждате, е тук. Е тук, където натиснах и сега. След 1 ден 19 часа, това означава утре в 10:20 нашия клан чест
почва, хора, и ще направя чест опенинг, тогава ще събере тук още голден честове. Хора, не знам, кажете ми някакъв дек с парки. Тук имам голем балон, имам Giant Princess, еликсир, батъл, мортър. Не знам, хора, не съм доста силен, но още една играта изкрай. Понето съм еликсир колектор. Брато, нещо доста избърза. Тук може да ми копнат количката, но това не е доста страшно. Wizard. Yes. Що хвърли тия стрели така този? Гати ретарта, хора, видяхте ли само? Как хвърли стрелите? О, майко! Как хвърли просто стрелите и така? Майко, то си изобщо, това е жива загуба. Тук може и да ни бият. В къде пуска дракона, той да не мисли, че... Дори не знам как се е направил този дек. Или просто той играе и така. Която карта му хареса и се го слага. Брато, не знам, що така играе. Това може да го използва 60. Но няма значение. Добре, де, що пускаш там скелетън армия? Можеш ли да я пуснеш някъде другаде? Че никъдърни хора имам. Що така правят? Пълна загуба е, сега аз няма да играя. Няма, ще се оставя. Добре, бе, що пускаш навсякъде, където ти паню е? Ега ти, ретарта. Ти си ретарт. Добре, бе, използвай стрелите е там, не виждаш ли, бе? И не знам що си го направил този дек, бе. Даже торнадото не използваш правилно. Няма значение. Важното, че е загуба. Тогава пък и аз ще пускам където си искам. Така хубаво ли е сега, Грознико? Видя ли какъв си никъде? Направо не ми се играй, хора. Направо не ми се играй. Хора, ако гледате този клип, кажете ми защо така правят. Има дракон и вижда, че има скелетънна армия. Използва шибаните стрели, ами използва скелетъна срещу скелетъна и отгоре на това, че там има и дракон. Гати ретата, хора. 5 по 5. Не знам как е стигнал. Аз свилка ехо. Добре, стига не занимава. Хора, това беше от мен за този клип. Другия път ще е по-хубав клипа. Лек ден и чао!